Скъпи приятели, смях на почивки навлиза своята най-интересна част. Пустихме 4 града, срещаме с невероятно забавни хора и се посмяхме много. След месец и половина търсене вече са ясни най-забавните 8 участника, които ще премерят сили на полуфиналите. Всички те разказваха вицове, разиграваха скетчове, имитираха, пяха, шегуваха се и изобщо доказаха, че могат да разсмеят дори и скала. Айхан Хюсеин и Бисер Тодоров. Пак съм брат, искам да ходя, не мога да чакам да гледам нагоре, не мога да падам, започвам да влизам пак в трак, каквото трябваше да кажа, па съм брат. Димитър Пенков. Едно ангелчика на ръката и вика, аз съм твой ангел-хранител. Къде беше като се женихме? Лъчезар Енев. Това с Снегурина. Аз съм предложил 10 лева, той ми взе само 20. Пичага. Преслав Кателиев. Някога ме видят на сцена да се ослушват за следните звуци. Това не са аплодисменти, това е звукът на рязко затварящи се женски крака. Христо Ангелов. Или са калмари. Извикайте готвача ви, какво сте ми дали? Борислав Вълов. Коментирате играчите и изобщо съдите какво. Няма да казвате, нали, съдята. Аз казвате, примерно, съдята изпълни добре задача. Гергана Нонева. Абе, знаеш, аз пък мога да се веселя и без да пия. И то пък аз мога да пия без да се веселя, ама не го начакал. Илиян Сандев. Няма труп, няма доказателство, се тая. Смисъл, какво толкова мислиш, бе, баща ми? Аз мислех да те питам, ти ли счупи вазата? Следващата им задача е забавно видео на тема как си почиват хората в България. На познатото място в vbox7.com/KitKat вече може да видите как нашите участници са се справили с полуфиналните си задачи. И разбира се, да гласувате за фаворита си до 7 ноември. Така, освен че да го доближите само на крачка от Холивуд, ще може да си печелите и чисто нова GoPro камера. А последната крачка ще бъде направена на 10 ноември в 20 часа. Тогава ще стане ясно кой ще бъде големият победител в първото издание на Смях на почивки. Победителят може да бъде само един, затова не ни остава нищо друго, освен да се посмеем добре за негова сметка. Дай си почивка и не пропускай полуфиналите. Смехът е гарантиран!